Знаете ли, колкото и да си мисли човек, че познава някого, винаги има един факт, който в един момент изниква. Аз чак сега разбрах, че една моя приятелка е написала текст за песен, училищно реге по музика на Валентин Пензов и много малка я е изпяла в Хавана клуба, където е спечелила награда. Сега ще поканя Теди Кацарова. Заповядай, Теди. Не бързайте да пускате музиката, защото ще направим едно мини интервю. На колко години беше ти, когато изпя тази песен? Първо, добър вечер. Един прекрасен приятел има рожден ден. Честито да му е. Бях само на 15, когато Валентин Пензов ме забеляза. Той забелязва хубавите неща. Забелязваме. Аз, освен дъщерята на кораба, съм и дъщерята на разкъсаната рокля. Нали, това е положението. А разкъсаха ли роклите си в Хавана? Разкъсаха всички рокли. Няма да забравя, в детските ми години се правеха най-страхотните хитове в нашия гараж. Валю Пензов прекарваше толкова много вечери заедно с родителите ми, гостуваше ни в къщи. Много съм благодарна на Валю, защото ни зареди с един оптимизъм. А аз израснах с любов към музиката. Благодаря ти, Валю. Благодаря и аз. Нека да не караме хората да чакат. Със сигурност искат да чуят прекрасните ти песни. Заповядайте, Еди. Една песен, която изпях, когато бях само на 15 години. В нея се говори за училищно реге. Да сменим микрофоните. Добре. Така, сега чуваме ли се по-добре? Не се чуваме. Добре. И така. Валю, ще си спомня за училищното реге, за детските години. След хит -1 бях само на 15 години, когато ти ми каза: имам една песен за теб, айде да се пробваме да я направим. Аплодисменти за Валю, който вярва в талантите и в младите хора. Ето така! Вече стана 5, всички страшно ни е я. Този ветък след обяд страта ме уви. Решили сме, нали, свършили то с 5 час, да идем пак у нас. Реге, реге, лимба, лимба, раниците дигни, кубиките стегни. Реге, реге, лимба, лимба, чуден ритъм, да танцуваме. Регето е в нас, танцуваме за клас. Колко бързо такови, времето за нас лети. Лимбо, лимбо ти, само с нас бъди. Няма да се спи, нали, всичко в нас гори. И сега! Реге, реге, лимбо, лимбо, раниците дигни, кубиките стегни. Реге, реге, лимбо, лимбо, чуден ритъм, да танцуваме. И сега ето така! Честито на нашия страхотен приятел Ваня! Down by the day with a smile on my face, watching the days while lying in the shade. Some big heart, cause it's everywhere I see. Come along, join the party, cause it's where you wanna be. Turn up that sound, lady boogie down. All you ladies in the house, lady boogie down. I got a feeling, I got a
get it on, 'cause it's all about the funky rhythm, anybody strong. И сега! Limba, limba, границите вини, винаги дестини. Посвещавам тази песен на теб, Валя. Целуни ме сега, за да нямам вина и към теб да летя в нощта. Не протягай ръце и не искай от мен да се спя сама. Само дъх ме дели от онези очи, покорили ме. Не разбираш ли, че без тебе боли ме, как да ти кажа спри. Когато си близо, зная, имам ли те аз, имам крила, ти си моя вселена и моя мечта. О, няма защо да те моля с очи, искам само да знаеш, че обичам те. Аз обичам те, Валю, аз обичам те. Остави ми следа, може само сълза да ти има в деня ми. Не можах да заспя, помогни ми сега да усетя вкуса ти. Ще опитам сама да летя без крила, да остана в съня ти. Не разбираш, нали, че без тебе ужасно боли. Как да кажа спри? Имам ли те аз, имам крила, ти си моя вселена и моя мечта. О, няма защо да те моля с очи, искам само да знаеш. След много години намерите нали, ела и остави. Наистина си ти, така ще продължи. Само аз си ти. Имам ли те? Аз имам крила. Ти си моя вселена и моя мечта. О, няма защо да те моля с очи, искам само да знаеш. Имам ли те аз, имам крила, ти си моя вселена и моя мечта. О, няма защо да те моля с очи, искам само да знаеш. Имам ли вас, аз имам крила, искам само да знаете, че обичам ви. Благодаря ви, толкова много ме разчувствахте, защото се върнах там в първите си стъпки. Валю, благодаря ти, че подкрепяш млади таланти. Започнах кариерата си от теб.
Благодаря ти от все сърце, Валю Пензов. Благодаря ви, обичам ви, благодаря ви. Браво на Теди! И ние ти благодарим, мила! И така неусетно с песни стигнахме до средата на 90-те, когато е времето, в което авторът започва ползотворното си сътрудничество с Маргарита Хранова. Една от песните, която реализират, е "Обич моя" по текст на именитата поетеса Катя Кирянова. Аплодисменти за нея! Цветя от Валентин Пензов. Благодарност за приятелството, обичта и милото сътрудничество, което ги свързва в годините. Тази песен, "Обич моя", ще бъде изпълнена от младата певица от град Ямбол и призьорка от "Гласът на България", красивата Ивета Костова. Обич моя, знам, че съществуваш, някъде те има по света. Може би ти за мен тъгуваш, може би съм твоята мечта. Може би съм твоята мечта. Обич моя, все така те търся, всичко свято аз ти посветих. Обич моя, праведна и грешна, вярвам, че сама ще дойдеш ти. Вярвам, че сама ще дойдеш ти. С болка и тъга те търся по звездите. Ела съня ми ти, любов неотразима, живея с мечти, съням и щом те има. Вярвам някой ден, може би случайно, своят огън смех ще споделиш. Ще откриеш ти святата си тайна, няма да си само сън мечти. Няма да си само сън мечти.
мечти. Няма да си само сън мечти. Благодаря ви много. Естествен връх в композиторската кариера на Пензов е спечелването на Гранд При на Златния Орфей с песента «Кажи ми до кога». По текст на Михаил Белчев, аранжимент на Мага в изпълнение на Маргарита Хранова. Днес пред вас ще я изпълни младата изпълнителка от град Русе Пресияна Димитрова. Текстът на Тони Георгиев е на английски, защото певицата се състезава в чужбина и спечели Гранд При в Алмати, Казахстан. Браво на нея! Oh,
същите тези години авторът започва ползотворно сътрудничество с любимеца на публиката Георги Христов. Овенчано с приза Мелодия на годината на Българското национално радио за песента Мило Либе, чиято инструментална версия пред вас с хореография ще изпълни балет Феерия с художествен ръководител Таня Николова. Всички ние си мечтаем да имаме повече късмет и това трябва да е така, защото тези на Титаник са били богати и здрави, но са нямали късмет. Със следващата песен поздравяваме всички вас. Тя е
Оригиналът е в изпълнение на Георги Христов и с нея той печели награда на публиката на пролетния конкурс на Българското национално радио в началото на новото хилядолетие. Днес пред вас ще я изпълни много талантливия Радко Петков. Аплодисменти за него! И е второто кафе в квартално кафене и не чаках нищо от деня. Хлопна външната врата и тогава я видях. Беше всичко, беше тя. Тя е огън от любов, чакал съм я цял живот. С нея винаги ще съм готов. Тя е моя купидон, даже няма силикон. Искам вечно аз да съм ирод. Пожелайте ми късмет, имам с нея среща пет. Пожелайте ми късмет сега. Пожелайте ми късмет, искам всичко да е пред. Пожелайте ми късмет сега. Съм на цял живот, с нея винаги ще съм готов. Тя е моя купидон, даже няма силикон. Искам вечно аз да съм ирод. Пожелайте ми късмет, имам с нея среща пет. Пожелайте ми късмет сега. Пожелайте ми късмет, искам всичко да е пред. Пожелайте ми късмет сега. Пожелайте ми късмет, имам с нея среща пет. Пожелайте ми късмет сега. Пожелайте ми късмет, искам всичко да е пред. Пожелайте ми късмет сега. Пожелавам ви късмет, срещнахме се точно в пет. Пожелавам ви късмет сега. Пожелавам ви късмет, с нея всичко ни е пред. Пожелавам ви късмет сега. Пожелавам ви късмет, срещнахме се точно в пет. Пожелавам ви късмет сега. Пожелавам ви късмет, с нея всичко ни е шест. Пожелавам ви късмет сега. Пожелавам ви късмет, срещнахме се точно в пет. Пожелавам ви късмет сега. Пожелавам ви късмет, с нея всичко ни е пред. Пожелавам ви късмет сега. Пожелавам ви късмет. С началото на новото хилядолетие започва и сътрудничеството на Валентин Пензов с атрактивната Кристина Димитрова. Заедно Криси и Радко Петков ще изпълнят песента "Сакам", която е спечелила първа награда на Еврофест Скопие. Текста на песните е на прочутия вселенски агент Иван Тенев. Всекой ден я сакам нещо, Божи
тежко или любов. За коя нощ я сакам нещо, а не защо. Но защо ден ме сретна в тебе, любов? Сакам жвачка, шекерен памук, сакам вечер сладолед на кук, сакам синьо сонце, зърна шекер, тебе те сакам. Сакам нещо, но не знам що. Дали сакаш исто се любов? Сакам се, що сакам. Тебе сакам, да те имам. Всекой ден ти сакаш нещо, сакаш мене. Не знам дали грешка, това е проблем. Всекоя нощ дневно ти мешаш огън и лед. Не знам аз дали е смешно, но съм с тебе. Сакам жвачка, шекерен памук, сакам вечер сладолед на кук, сакам синьо сонце, зърна шекер, тебе те сакам. Сакам нещо, но не знам що. Дали сакаш исто се любов? Сакам се, що сакам. Тебе сакам, да те имам. Сакам жвачка, шекерен памук, сакам вечер сладолед на кук, сакам синьо сонце, зърна шекер, тебе те сакам. Сакам нещо, но не знам що. Дали сакаш исто се любов? Сакам се, що сакам. Тебе сакам, да те имам. Сакам жвачка, шекерен памук, сакам вечер сладолед на кук, сакам синьо сонце, зърна шекер, тебе те сакам. Сакам нещо, но не знам що. Дали сакаш исто се любов? Сакам се, що сакам. Тебе сакам, да те имам. Скъпи Валю, честит творчески юбилей! За мен наистина е изключителна привилегия тази вечер да бъда на твоя празник. А бих казала, че това е празник не само на теб, но и на град Сандански. Един огромен аплодисмент за Валю Пензов. Ще кажа само, че 40 години не стигат. Продължавай да изкачваш върхове, да пишеш красивите си песни, красивите си творби и да радваш не само най-вече публиката, но и нас, изпълнителите, защото ние без една хубава песен няма как да просъществуваме. Щастлива съм, че в моя репертуар имам твои песни и да знаеш, че разчитам на теб. Аплодисменти за Валю Пензов! Благодарим на Криси за песните, за хубавите думи. С песента "Отивате си старите момчета" по текст на Иван Тенев, композитор и певица композитора Валю Пензов и певицата Тони Димитрова,
почетоха паметта на приятелите, отишли си от този свят. Отивате си старите Цветя за Тони Димитрова и цветя от Тони Димитрова за Вальо Пензов. Приятелство, топлина, целувки, толкова е. периодично веселвате се в лазните полета. Тази песен "Отивате си старите момчета" бе изпълнена за първи път на фестивала Пирин Фолк. Чуйте я. Оплитате духовно неубити, завинаги оставате на борда. Оплитате духовно неубити, завинаги оставате на борда. Ангажираността на Пензов с фестивала Пирин Фолк не му пречи да си сътрудничи с млади изпълнители като квартета "Петте сезона", чиято песен "Пак е лято" слушате в момента. Тя имаше успех на Бургаския фестивал. А сега двама изпълнители дават ми знак, давай нататък. Това е. Хайде още веднъж аплодисменти за Вальо. Преди да последнем следващите изпълнители, номинирани от Пирин Фолк. Това са Йордан Марков. Той е печелил 3 пъти наградата на фестивала, на публиката наградата, най-ценната награда от Пирин Фолк. Но пред вас той ще изпълни "Малкия принц", негово денс превъплъщение. По-нова, по-модерна музика. Не, че е загърбил македонската, напротив, той с удоволствие изпълнява и нея, но това е по-модерното му лице, така да се каже. А Мирела Димитрова спечели първа награда в международния конкурс за изпълнители на фестивала Пирин Фолк миналата година. Сега обаче, след "България търси талант", ще я видите в ново амплоа с песента "Как да вярвам в теб". А младата Анна Мария Янакиева познавате от националния конкурс X-Factor. Много таланти на този Пирин Фолк, много нещо, но преди това тя е ученичка в музикалното училище в град София и записва песента "В класа", която ще изпълни пред вас. Браво за тях! Нощ без звезди, в нощ без луна, бях малък принц, самотен, бях сам в света. Розата пети и земята спря да се върти. Будният час, сънният час, луд от любов, път без следи, объркан свят от кристал. Счупих на звезди, стъклени звезди като сълзи. Милион лица, милион сърца, в огледален свят беше ти сама. Милион лица, милион слънца, пак сме двама, само аз и ти.
на мечти, свят отреден за двама. Бях малък принц, а принцеса ти, и земята спря да се върти. Милион лица, милион сърца, погледален свят, беше ти сама. Милион лица, милион слънца, пак сме двама, само аз и ти. Милион лица, милион сърца, погледален свят, беше ти сама. Милион лица, милион слънца, пак сме двама, само аз и ти. В теб, ако няма мечти, как да вярвам в теб, о, в мен не гори, как да вярвам в теб, с мен играеш си ти. Как да вярвам в теб, нещо в мене крещи, как да вярвам в теб, иска ми облажи, как да вярвам в теб, знам обичаш ме ти без лъжи. Искам аз да срещна с друг някой ден, моята
всяко хубаво нещо си има край, така и нашия концерт е към своя край, но той нямаше да бъде осъществен, ако не бяха нашите спомоществователи. Това са Община Сандански, Сдружение на хотелиерите с председател Иван Терзиев, Марио Минев, Хотел Панорама, Бар Вега и Да Винчи клуб, госпожа Милена Драгийска-Денчева, фирма Стибо Базик, град Щип, фирма Синтика, Трапезна вода Манастир, Механа Сандански хан, Пицария Санди, фирма Лактима Балкан, фирма Меско, Николай Павлов, Димитър Тимушев, Валентин Харисков, Красимир Люнгов, фирма Караманолев и син, майстор Горан Македонски бюрек, фирма Уникс, Веселин Солунов, Андон Дачански, Нашенска боза, Драго Делев, Милю Деребанов, Бисер Янков, Георги Андонов, Борса Терзийски, счетоводна къща Актив, комплекс Деспотслав Мелник, Иван Андонов, Румен Сотиров, фирма Дарути, Какао клуб, Механа Свети Врач, Катя Ерменкова, Дончо Червенков, Румен Пачов, Сладкарница Румина. Аплодисменти за всички тях. Благодарим ви! И сега, дами и господа, позволете ми да поканя тук на сцената човека, заради когото всички ние сме тук, човека, който празнува, нашия приятел, композитор Валентин Пензов. Честито! Благодаря, благодаря. Много съм трогнат. Неудобно ми е в присъствието на такива корифеи на естетичното слово, като Надежда Захариева и Катя Ерменкова, Катя Кирянова, поета Вселенски, агент Тенев, прочут със своите текстове за песни. С моето скромно соло от сърце казвам благодаря ви, че почетохте моя юбилей. Аз съм благодарен човек. Искам преди всичко да благодаря на ръководството общинското в лицето на кмета господин Котев и всички депутати от Общинския съвет, които са тук. Благодаря особено на госпожа Органджиева и отдел култура, които направиха много, за да се случат нещата. Много съм трогнат и от новия ми приятел, голям приятел, градоначалника на Щип, господин Илчо, кмет на Щип, който почете моето тържество, Илчо Захариев. Много съм благодарен на цялата делегация, като дойдаха най-добри музиканти и певци от Македония. Биха толкова път. На професор Илчо Йованов, декан на музикалния факултет на университета Гоце Делчев. Благодаря. На целия музикален тук корпус, който участва тази вечер в този бенефис, огромно благодаря. Да не пропусна някои, те са много. Затова на всички благодаря. Моята ода на благодарността ще продължи с тези самодейни състави, които гледахте от Сандански, от Петрич, които направиха, вложиха много труд да покажат своето изкуство и да го вградат в този юбилей. Благодаря им. Благодаря на техническите екипи, без които това не можеше да се случи. Това са осветителите от Light Design София, озвучителите от Forte Music и екипа на телевизия Родина, който излъчва в ефир
това събитие. Не на последно място искам да благодаря и на моята асистентка, госпожица Рени Люнгова, която вложи също много труд, за да се случат нещата, а тя също е облечена от спонсорската фирма Стиго Базик от Щип. Вижте какъв добър модел е. Благодаря на всички и тази ода на благодарността, разбира се, има край. Особено искам да благодаря на моето семейство и моята съпруга. С която ще честваме до година 40 години брак. Щом 40 години така ме изтърпява, аз съм труден характер, значи това действително е обич. Искам да уверя, че е взаимна. Още веднъж благодаря на всички и сега идва едно съкровено такова видеообращение, което ще пуснем да видите хората, съставите, детските формации, рок-бендове, с които съм си сътрудничал и особено топло е поздравлението от моята дъщеря от Китай. Поздрави от най-усмихнатите деца на Троян. Приемете нашите пожелания за здраве, творческо дълголетие и лично щастие. Нека чрез музиката си да продължавате да създавате усещането за красота и хармония. С най-сърдечни и топли чувства, музикална студио снимка, град Троян. Честити юбилей! Твоите приятели от Диана Експрес те поздравявам! Здравствуй, Марио! Честит юбилей! Жив и здрав! Творчески успехи! И ще се видим на някои серии! Човек е богат с това, което може да даде на другите. Марио, твоето богатство с прекрасната ти музика и обичта към приятелите. Продължавай все така! Господин Пензов, привет от Лови, нашата мила и светла Шотландия. Всички шотландци да ви поздравяваме и желаем да сте все така мил. Много добър приятел на всички деца, желаем ви много здраве и много творчески успех. Здравейте! Поздрави от Търговище, от мен Десислава Станкова и от моите възпитаници от формация Нови гласове. Искам да честитя голяма радост рождения ден на човека, твореца и юбиляря Валентин Пензов. Валю, благодаря ти, че вече 10 години подкрепяш младите таланти на България. Ти си гордост за Сандански и ти пожелавам дълги години да можеш да помагаш, да твориш и да радваш цяла България. И след тези видео поздрави ви предлагам да посрещнем тук, като давам думата на господин Кирил Котев, кмет на община Сандански. Той ще поздрави Валю Пензов. Има и изненада за него. Очакваме го на сцената. По-силни, по-бурни аплодисменти. Здравейте!
Много ми е приятно, че сте днес при нас. Уважаеми господин Пензов, уважаеми гости и приятели на господин Пензов. 40 искам да ви поднеса този поздравителен адрес от името на община Сандански по повод вашия 40 годишен творчески юбилей. 40 години на много труд и емоции. През тези 40 години вашето творчество напусна пределите на нашата държава и рекламирате нашия град. А името Валентин Пензов зае своето достойно място сред музикалния елит на България, за което ви благодаря. Пожелавам ви успех и бъдещи творчески успехи. Цветя от Общинския съвет и от господин Котев, кмет на община Сандански. На такъв празник нормално е да се получават цветя, усмивки, да се срещаш с приятели. Чувстваш се много развълнуван, виждам, очите ти плуват вече. Това е благодарение на вас, благодарение на оценката, която всички вие му дадохте. Време е да продължим с една награда, която идва от Равда. 40 години на сцената, Андон Бакалов, кмет на Равда. Заповядай, Валю, това е за теб. И поздравителните адреси, които Рени ми подава, но тук виждам имаме още една грамота, която е време да бъде връчена на господин Пензов. Идва от Канада, от Международния клуб на таланта. Ние сме реализирали съвместно един филм, който се казва Пророчица и който получи специална награда в Ню Йорк с основата на музиката на Валентин Пензов. Браво! Благодарим. Продължаваме с поздравителните адреси от Българската национална телевизия. До господин Валентин Пензов, композитор, директор на фестивала Пирин Фолк. Уважаеми господин Пензов, радвам се да ви поздравя за вашия 40 годишен юбилей като творец в областта на авторското музикалното творчество и да изразя удовлетвореността си от дългогодишното ни сътрудничество в организиране и реализация на Международния фестивал Пирин Фолк Сандански. Пожелавам ви крепко здраве и много творчески успехи. Севда Шишманова, директор, програма БНТ 1. Поздравителен адрес от Елисавета Каменичка, Радио Благоевград. Уважаеми господин Пензов, приемете моите и на колегите ми от Радио Благоевград най-искрени поздравления по повод отбелязването на 40 години авторска музикална дейност. Вие имате специално място в сърцата на хората, които обичат хубавата музика. Мнозина са почитателите ви, които сте заразили с така необходимия в днешно време позитивизъм. Да популяризираме песенното творчество, народния край и да даряваме на хората красота и усмивки, това е мисията и на Радио Благоевград. Така че във ваше лице откриваме съюзник, за което ви благодарим. От името на екипа на Радио Благоевград най-сърдечно ви поздравявам с навършването на 40 години творческа дейност. Нека този празник бъде повод да се насладите на удовлетворението от постигнатото до тук и да ви даде нов стимул да продължите в същия дух за напред. Най-сърдечно ви пожелавам здраве и творческо дълголетие. Елисавета Каменичка, директор на Радио Благоевград. Поздравителен адрес от Българската музикална телевизия Родина от Владимир Руйчев. Уважаеми маестро Пензов, най-сърдечно ви поздравяваме по случай днешния ви юбилей. 40 години творческа дейност. Пожелаваме ви здраве, дълголетие и все така с жар и обич към песента да творите и да пренасяте в годините красотата на творчеството си. Честит юбилей! С приятелски поздрав Владимир Руйчев и екипа на телевизия Родина. Поздравителен адрес от фен-клуба Пирин Фолк.
По случай 40 годишния юбилей поздравяваме ви за приноса в развитието и популяризирането на македонската песен, чието почитатели са голяма част от жителите на община Калояново, област Пловдив. С отличната организация на Пиринфолк Сандански и подбраните чудесни песни, изпълнени от талантливи певци, допринасяте за изживяване на щастливи мигове от всички нас. От сърце ви желаем здраве, щастие и нови творчески успехи. Фен клуб Пиринфолк, община Калояново, област Пловдив. И от кметство Равда. Уважаеми господин Пензов, изключително ми е приятно като кмет на Равда и като ваш личен приятел, че имам възможността да изразя своето уважение и възхищение към вас и цялостната ви дейност в областта на музиката. Никой не може да отрече безспорния ви принос към фестивала на авторската македонска песен в Сандански Пиринфолк. Вашите песни, самобитен талант и значими постижения при съхраняване и популяризиране на македонската песен остават като образци в националната ни певческа съкровищница. Пожелавам ви здраве, лично щастие и нови творчески успехи. Андон Бакалов, кмет на Равда. Семейство Казалиеви от Велинград. Уважаеми господин Пензов, искрено ви поздравяваме с вашия юбилей като композитор. През своя 40 годишен творчески път вие сте доказали любовта си към музиката, своя професионализъм и споделено приятелство. Ние, семейство Казалиеви и нашите възпитаници от Дьовиш Звънче, високо ценим професионализма, с който работите и създавате нова българска музика. Пожелаваме ви все по-често да получавате удовлетворение от работата си, благодарности и одобрение от обществото. Желаем ви крепко здраве, творческо дълголетие и много професионални успехи. Честит юбилей, на добър час и нека Бог да ви пази. Семейство Казалиеви. И сега дойде ред и аз да се обърна към него. Желая ти да си здрав, да имаш все същия дух, да правиш хубавите песни, които слушаме, които са запеваеми и които стават любими на всички нас, да откриваш таланти, да откриваш хубави хора и все така да си позитивен, Валю. Бъди жив и здрав! А на вас благодаря, че бяхте част от празника. Надявам се да се видим пак отново на Пиринфолк. Бъдете здрави!